Здравейте отново. Какви са поуките от двата парламентарни вота до тук, които не доведоха до съставянето на кабинет и в какъв стил ще са президентските избори? Моя гост сега е съпредседателят на Демократична България Христо Иванов. Добре сте дошли. Здравейте. Здравейте. Не знам доколко успяхте да чуете разговора ни с Ивайло Вълчев, но сякаш усещам някаква промяна, смирение. Няма е тази острота, която имаше преди седмици от тях. На въпроса кой е виновен за несъставянето на кабинет, те сочиха едва ли не вас като персонален виновник. Сега го няма. Няма го това. То малко зависи кой говори. Господин Вълчев е изключително мек, цивилизован, възпитан човек и моите уважения са и симпатии към него за това. Но се надявам наистина, че ще можем да към момента, в който ще се състави следващия парламент, да всички да стигнем с един тон, фокусиран върху наистина важните неща за България. Можете ли наистина да загърбите обидите и личните нападки, които в крайна сметка много нагнетяват отношенията, и да седнете отново на масата и да говорите по същество? Аз лични нападки не съм отправил и съм така се старая да съм внимателен в това отношение, така че от наша страна няма проблем в това отношение. Няма емоционален проблем, хайде така да кажем. Имаше структурни проблеми, свързани с изобщо представата ни за това как се стига до формиране на правителство. Как се споделя отговорност. И какво, когато се прави заедно на правителство, че това е въпрос на споделяне на отговорност, а не поделба на някакви порции, които ти ще вземеш за себе си, ще кажеш, аз ще решавам. Тоест има въпроси, и като нали, формулирахте нещата, какви са изводите. В политиката професионализмът е много важен. Технологията, изпитаните демократични традиции са много важни. Много е важно да разберем също, да усетим промяната във времето, което се случва. Хората не искат да сменим Бойко Борисов в ролята му на един голям, който концентрира много власт в себе си и раздава чембери с друг такъв. Хората искат диалогичност, искат всичко да се сложи на една кръгла маса на равнопоставен разговор, в който да доминират обществените интереси, а не междуличностните отношения, както и вие казахте. Аз мисля, че тези два избора бяха цената всички да научим този урок. Надявам се, че сме го научили и се надявам в следващия парламент да започнем с яснота около няколко неща. Ще има коалиции. Тези коалиции ще стъпят на ясни, цялостни, внимателно разработени коалиционни споразумения. Много подробни. С много ясно разписано разпределение на задълженията. Като в европейските уговорите. Държави. Така точно си го представяте. Така, нали? Нали? Да, 300 страници споразумение. Точно. Така. Примерно. Ще има споделяне на отговорност. И разговорът ще бъде за това. Не за това кой какво ще вземе. Каква отговорност ще поеме и дали може да обоснове това нещо. Ще има разговор за биографиите и за капацитета на хората, които се номинират и се излъчват за определени позиции. За да сглобиме едно управление, не просто някакво, което наистина може да си постави амбициозната задача да промени страната, да я модернизира, да я трансформира, защото това очаква от нас обществото. Аз в това отношение съм умерен оптимист, че най-сетне, и слушайки господин Вълчев, че най-сетне достатъчно хора почнаха да го разбират това нещо в България. Господин Иванов, кажете ми, моля ви откровенно, приятна или неприятна изненада за вас е появата на Продължаваме промяната? Питам ви така, защото социолозите до тук са доста категорични, че ако те ще крадат от някъде, то най-много ще крадат от Демократична България. Не, вижте, тази конструкция, която, както вие казахте, социолозите я задават, те дават, взимат и така нататък, социолозите им пред. Почива на погрешната представа, че ние имаме нещо, което си представяме, че е наше, електорално, в политически план, и че някой ще ни краде и, съответно, няма как да ми бъде приятно от тази гледна точка. Аз се надявам, че това е една формация, която те първа в процеса на предизборната кампания ще се структурира, ще си очертава физиономията, очакваме тяхната програма, очакваме водачите на листи. Аз се надявам, че в крайна сметка заявките, които те направиха със своята дейност като служебни министри, това, което се поставят като цели, което казват, ще се превърне в един цялостно изграден партньор за нас.
Да, ние сме конкуренти. Да, ние имаме да се пребориме за пореден път за гласовете на хората, които да ни подкрепят, но ние всеки път го правим това нещо. И никога не влизаме в избори с представата, че имаме нещо гарантирано. BGB, както се казва. Никога подобно нещо не е имало. В този смисъл за нас конкуренцията, ако е конкуренция на идеи, ако е конкуренция на каузи, е добре дошла. Но напълно спокойно и с оптимизъм гледаме на перспективата да имаме още един партньор в същия парламент, което може да се окаже част от тази позитивна еволюция през тия няколко бързи, грубо казано, пускания на пералнята, в които политическата система се променя в рамките на тази година. С центрофуга или без центрофуга? Така че това е моята надежда. Отново, акцента за нас ще бъде внимателното структуриране на отношенията в една бъдеща коалиция, много внимателното полагане на целите, свързани с институционалните реформи в правосъдието включително, но не само, с икономическите, целите на икономическата политика и енергийната политика, така че са реалистични, а не просто красиви. С ясните червени линии по отношение на ГЕРБ и ДПС. Това е много важно. ГЕРБ и ДПС, а да. БСП? По отношение на БСП, вие знаете, ние винаги сме си поставили още от декември миналата година в нашите декларации, коалиционно споразумение, червената линия, че ние не можем да подкрепим управление с техен мандат. И въпреки така негативизма, който се изля върху нас, ние удържахме в миналия парламент на този свой ангажимент. Това е много важен факт. Когато дадем дума на избирателите си, ние държим на нея. Така че по отношение на БСП, в зависимост от първо да видим цялата картина електорална и второ по големи теми, като свързани с съдебната реформа и така нататък, там може да има база за някакво взаимодействие, на база на която може да така се каже, да се структурират някакви отношения с изключително внимание, пак казвам, с ясни червени линии спрямо тях. Това е нашата позиция. Кажете ми, господин Иванов, защо припознахте Лозан Панов, както вие казахте, като свой естествен кандидат-президент, а не издигнахте своя партийна кандидатура? Защото господин Панов със своите действия, своята дейност на поста председател на Върховния касационен съд. Дълго време беше един от малцината институционални говорители на гледните точки на демократичната общност, на каузите, около която тя се събира. И в този смисъл наистина беше естествено да получи нашата подкрепа. Не на последно място, и това е много важно да го изговорим, защото е независим. Той е независим не просто по формата, в който си е подал документите в ЦИК, както това, например, е всъщност и за тримата вълщи кандидати. Независим е, защото е доказал своята независимост. Независим е, защото е излъчен от хора, които са независими. Там няма нито една партийна кандидатура. Имам предвид в инициативния комитет. Нали разбирате, че когато Радо Чолаков е председател на инициативния ти комитет и ти казваш, че нямаш нищо общо с ГЕРБ, това е повече тъжно, отколкото смешно дори. В инициативния комитет на господин Панов няма нито една партийна фигура и това е абсолютно естествено състояние по отношение на отношенията между него, демократичната общност и между нас и демократичната общност. Гледахте като ли? Нейни представители. Само още едно нещо. Той е магистрат. И от тази гледна точка по закон е департизиран. Ние заявихме и ще продължим много внимателно и да подкажем с изключително уважение към независимостта на неговата кампания, на неговата кандидатура и можем да кажем на избирателите. Господин Панов трябва да бъде подкрепен, защото най-накрая България ще има истински независим президент. Гледахте ли интервюто на Кана Рачева с Лозан Панов, да, в качеството му на, разбира се, на председател на ВКСЕ? Кана го пита: вие ли сте следващия кандидат за президент на Демократична България? И Лозан Панов отговаря: с начина, по който се изразявам, различното мнение, което отстоявам, не съм убеден, че за която и да е политическа формация съм атрактивен. Какво се случи, та Лозан Панов стана атрактивен? Нищо не се е случило. Колегите, приятелите ни от Инициатива Правосъдие за всеки инициираха този процес, който доведе до издигането на Лозан Панов. За нас беше естествено да го подкрепим, пак казвам, именно заради неговата независимост. Надявам се, че може би това е било в някаква степен добър сюрприз за него от гледна точка на това, което той казва. За нас, пак искам да кажа, човек с тези
конкретни действия. Доказал се в тази борба по този начин. Припознато демократичната общност, доказал своята независимост. Естествена кандидатура, която демократична България да даде своята подкрепа, уважавайки тази независимост. Това е негова кампания. Лозанко, и в този смисъл, отговор на него въпроса е правилно, той не е наш кандидат. Той е кандидат, който не сме подкрепили, но той е кандидат на демократичната общност. Лозан Панов нарече действащия държавен глава Румен Радев фалшив герой. Съгласен ли сте с това определение или не? Няколко неща тук трябва да кажем. След като вече уточнихме, че посланията на господин Панов в неговата кампания са негова кампания. Господин Радев има за какво да бъде критикуван, независимо от това, че той в крайна сметка по отношение на тия наистина много дълбоки и трудни теми, свързани с съдебната реформа, с състоянието на прокуратурата, застана на правилната страна на историята, мога да кажа. Но той има за какво да бъде критикуван, включително и конкретно по отношение на това как подходи към избора на Иван Гешев. Той пропусна възможността да употреби цялата пълнота на ролята на президента в един такъв избор, с което изобщо не казвам, че трябва да нарушава конституцията. Напротив, при различно структуриране на цялостния подход, това може да изглежда по съвсем друг начин. Ние, Демократична България, се борим за тази кауза от много време. Много време. Колегите от ДСВ имат позиции по отношение на прокуратурата, правилни позиции от самото си създаване. Това е много важно да се помни. Същото важи за колегите от Зелено движение. Аз самия, ако не от 2001 година, то със сигурност от 2007 година съм фокусиран върху това да мобилизираме разбирането и консенсуса в обществото, че тази тема е много важна. Днес това е така. Днес мнозинството от българските граждани разбират, че без промяна в прокуратурата ние не можем да имаме закон. Вярно ли е това, което обаче Лозан Панов каза в интервюто на Кана, простете, да, че политиците мислят, горят в темата правосъдна система, когато отидат в опозиция? Сиреч, когато те имат власт, когато са овластени, това съвсем не им е важно. Така ли е? Вижте, аз съм бил министър и мисля, че съм доказал нещо различно, така че не всички общи твърдения важат за всеки един по-отделно. Нека така да кажем. Поне това аз бих казал. Но иска да кажа друго. Аз съм процеса, по който стигнахме от това малцина гласове да застоява за това нещо, до това мнозинството в българското общество да споделя тази гледна точка, беше процес, в който много хора трябваше да изживеят своята еволюция. Много граждани, институционални играчи, групи трябваше да разберат какъв е проблема, често пъти по трудния начин. Аз се радвам, в крайна сметка, че стигнахме до тази точка и се надявам, че в следващия парламент ще можем да структурираме едно мнозинство, което наистина най-накрая да доведе до промени в тази тема. Само след малко мой гост ще бъде заместник-председателя на ГЕРБ Томислав Дончев. Какво мислите за подкрепата, която ГЕРБ възнамеряват да дадат на Лозан Панов в случай, че техният кандидат, професор Анастас Герджиков, не стигне до балотажа на президентските избори? Ще приемете ли тази подкрепа? Пак казвам, ние не се явяваме на президентските избори, за да приемем или отхвърляме подкрепа. Но това, което мога да кажа е, че виждам, че ГЕРБ се опитва през кандидатурата на професор Герджиков и около нея, да, така се каже, да излезат от тази тежка изолация, в която са поставени на база на разбирането на обществото. И тук е много важно да дефинираме защо. Това не са лоши чувства към един или друг обществени. Това е разбиране на огромното множество от българското общество, че ГЕРБ заедно с ДПС са носители на корупционния вирус. На онзи модел на злоупотреба с власт, който ни доведе до това състояние. И от тази гледна точка опитите някакси през такива заобиколни малки действия, като издигането на един иначе уважаван учен за кандидат президент и се скрият зад него. И поставянето му в тая ужасяща ситуация, в която го виждаме, той през цялото време се върти, по сцената се чуди как да обясни токсичната си зле поставеност спрямо ГЕРБ. Само го погледнете този. Иначе аз така му симпатизирам. Ползвал съм се от неговите преводи. Винаги такъв труден преводачски труд е нещо, което съм обратната уважавал. Ситуация. Ако Лозан Панов не стигне до балотаж, а до балота стигне професор Герджиков, Демократична България ще подкрепи ли професора? Лозан Панов ще бъде на балотаж. Нека да ви го кажа. Това не е просто като... Да. Просто защото това е истинската
логика на развитие на събитието. Той поставя теми, които са наистина структуроопределящи за политическия дебат в България. В този смисъл неговото място е на балотаж. Но искам да кажа на колегите от ГЕРБ. Няма да стане с подобни трикове. Да изтикате някакъв човек, уважаван учен, и да се опитате да се скриете зад него 12 години корупционна мизерия за употреба с власт. Няма да стане. Няма да стане след това да подкрепите някой друг, да дадете подкрепа и така нататък. Нашата позиция е твърда. ГЕРБ трябва да остане извън властта. Достатъчно дълго, така че да престана да бъдат риск като носител на тази тази токсичност. И това няма да стане с подобни номерца. Добре, говорите наистина финал. Говорите за токсичност в ГЕРБ, за корупционни номерца. Заедно с ДПС. Да, но всъщност бяхте министър на правосъдието. Важен ключов пост във втория кабинет. И доказах своята независимост. Доказах, че съм станал министър на правосъдието, за да се опитам да отключа съдебната реформа, която може да изчисти българската политическа система. В момента, в който се видя, че не мога да са се изчерпали моите възможности да свърша това, си подадах оставката. В този смисъл мога само да се гордея с този свой опит, защото се опитах да послужа на републиката, както правя сега. Ще ви видим ли някога министър в коалиционен кабинет с участието на ГЕРБ, например? Знаете, живота понякога е ироничен. Предлагани ситуации, за които може да не сме готови. Първо, фокуса на моята работа е в парламента, защото това, което имаме да свършим е в парламента. Второ, много ясно искам да повторя, мисля за трети път в нашето интервю. Демократична България твърдо стои на позицията, че ДПС и ГЕРБ трябва да бъдат държани на страна от властта, защото са носители на модела на корупционно владяване на българските институции. Добре. Благодаря ви за този разговор. Успех ви пожелавам. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов, както ви казах, само след минути тук ще бъде и заместник-председателя на партия ГЕРБ Томислав Дончев. Останете с нас.